тях нямаше нищо за ядене. До сега. Кажи ми, как покрихте следите си в снега? С помощта на птица. Птица е помогнала на лъвове? Както ще ви помогна аз. Ти ще ни помогнеш? Нима ми е нужна помощ от ранен страхливец. В жилите ми тече царска кръв. Но знай, че Муфаса уби твоя син. Знай, че Муфаса покри следите ни и те надхитреше всеки път. Ще те отведа до тях и до Милеле. Милеле! Милеле! Само един мит. Разказ за лека нощ. Кажи го на маймуната. Натам ги води. Вижте се. Клутница изблатнели вълци, скитащи се в планината, загубили тирята. Само един шанс за отмъщение. Аз. Отмъщение. Ами твоят баща. Аз нямам баща. Заради Муфаса. Той е виновен. Да. Ти загуби баща. Син. Така. Ще дойдеш ли с нас? Заедно ще можем да му отмъстим. За мен ще е чест. Царю.